Здравейте, аз съм Даниел от Винарска изба Царина и днес ще ви запозная с нашата система за рязане на лозя. Използваме френски продукт на фирмата Enfaco, електрически ножици, но с нашия софтуер. Ножицата се свързва с телефона, съответно изпраща информация до нашата система, която пък от своя страна записва, ето тук е кратък екзампъл, записва къде, кога и колко сме рязали. Също може да видим детайли за самото рязане и за самия инструмент, колко среза сме направили, колко средни среза, колко малки среза, колко големи среза и допълнителна информация за самото устройство. Също така от приложението може да настроим ножицата в режим на работа, в такъв, в който на нас не е най-удобно да режем. Последвайте ми да ви покажа как.